В началото на форума вместо областният управител, заместника му влезе в заседателната зала с позиция. Областният управител приветства идеята за откровен разговор относно проблемите на здравеопазването във Видинска област и е съпричастен с проблемите на болницата. Любен Иванов в лично качество се ангажира да осигури 300 лева ежемесечна стипендия за първото дете, което се запише в специалността медицинска сестра и чието родители са безработни или е без един или двама родители. Областният управител обаче се дистанцира от настоящето ръководство на МБАЛ Света Петка. Видимо е, че днешното ръководство не се справя. То не се води от нуждите на пациентите, а действа и се оправдава с оглед на собственото си оцеляване. Видимо е, че почти всеки месец има скандални разкрития, свързани с контрола на същото това ръководство. Любен Иванов дава пример с репортаж на MS News за санитарките, които потърсиха правата си чрез нашия ефир, а малко по-късно бяха уволнени, както и за разследването на Васил Иванов по Нова телевизия за скандала с ортопедичното отделение. Аз тогава така съм видял и гледах, и затова съм искал и разчитане. Да. Да. Така, 1160 лева, които сте казали, че трябва да заплатим. Не 1160. Или 1060. Така, така. Това е 1068 е точно. И за какво? Това е за метала. За метала. Да. Който трябваше да го поставите вие. Да. Така. Вие какъв процент взимате от това? Никакъв процент, никакъв процент не взимате. Не. Това е метал, който болницата има, играе на зоб, взима ги тия неща. Само, и така. Заместник-председателя на Народното събрание обаче не видя аргументиран довод за отсъствието на областният управител, а медиите, които показали двата примера, били жълти. Този жест, който той направи сега с това, че не уважи срещата, разбира се, това е негово желание, нали, той може да приветства инициативата, самия факт, че не дойде да чуе какъв е проблема и да се запознае с него, а смята, че може да се запознава от медийни публикации, от жълти изрезки, аз знам още един такъв деца, информира от Google и от жълти изрезки, той няма да доведе до добро положение страната ни. Губернаторът обаче информира, че предприема действия за свалянето на Найденова от длъжност. В нейна защита скочи кметът на Видин. Тя намери сили през тия две години, които аз твърда, че са едни от най-тежките в човешката история от последните 100 години, да възстанови първо неврологично отделение. Второ, АГ отделението. В момента сме почти, накрая да го кажем, и да възстановим урологията. И всички тия нападки, диви балкански нрави, които се развихят в момента и се опитват да окалят авторитета на доктор Найденов и екипа на болницата, лично аз като лекар не мога да ги приема. Пред екипа ни доктор Найденова коментира, че е изненадваща и неочаквана позицията на видинския губернатор и че във всичките си действия се е ръководила от максимата да помага на лечебното заведение.